Халелуя! Халелуя! Да бъде слава на царя на царете! Да бъде слава на царя на царете! Амин, наистина. Божият народ е народ, който дава славата на Бога. Наистина. И когато дава славата на Бога, то се радва, защото силният управлява в живота ни. Амин. Ние не се радваме просто за някаква фигура, която хората днес обожествяват. Примерно някой от футболистите, брат не се го знае някой. И така, нали, ние наистина потвърждаваме един Бог, който на небето и отдаваме славата му, защото управлява животът ни. И това е много истинско и важно за нас. Но хора на Бога, днес далеч по-истински неща искам да говоря. И като брат и пастор не искам да бъде като изобличен или нещо от сорта, виж, аз съм, нали. Редно е вие, църквата, да не се занимавате с други. Да се занимавате с това, което Бог е поставил в живота ти. Да, Библията го казва, че ще има в последните времена най-различни. Ще се опитат с измамливи учения да доведат в вас нещо, което не е от Бога. Естествено е. Докато идвахме от Арма за насам, и брат ми така ми подхвърли някои неща. Относно някой така, трети така, пети така, десети така, но истината е една. И ще я потвърдим чрез Словото на Бога, естествено. Бяха поставени много жезли в ковчега на завета. Но един процъфтя само, нали? Така и тези, които наистина служат с дух и истина на Бога, естествено е да процъфтят. Естествено е. Защото в реалното Божие присъствие и Божието благоволение, когато е върху теб, човече, ти няма как да бъдеш подведен от някой, който не е в присъствието на Бога, нито пък Бог е благоволил в него. Ето за това не се занимавайте с хора. Занимавайте се с Бог, бе. Не се занимавайте с разни хора. Бог е поставил някой да бъде тук. И ако трябва с някого да си споделиш или да говориш някои неща, на лице съм, говори. Но ако искаш в по-разширена област да разбираш нещата, тогава седни пред Бога, стой пред Бога ден и нощ и кажи: Господи, това искам да го разбера. И аз вярвам и се убеден, че Бог ще ти го открие. И не само, но ще ти даде и разум, и мъдрост, и всичко това, което наистина един баща иска да даде на децата си. Колко от вас като бащи, синове и дъщери, които имат вече дъщери и синове, знаете да давате блага на децата си? Аз вярвам, че всички. Всеки един от нас купне да даде най-доброто на детето си. Имам 4 дъщери, слава да бъде на Бога, и един син. Халелуя! Но опитвам се да дам най-доброто, което имам като добро за тях. Първото, което иска да дам най-доброто, е да им дам достатъчно храна, да не останат гладни. Второто, което искам да им дам, и то е добро, да не ходят голи, да не ходят с късани дрехи, да ходят прилично. И третото, което наистина е по-важно от всичките две първи, е да ги науча в нещо, което е от небето. И църква на Бога, ако ние като хора, които казваме, че сме разумни, имаме някакъв разум, редно е да помислиме по същият начин, както Бог, който е на небето, е баща над всички, че има грижата към нас. И Той няма да остави никого заблуден, няма да остави никого не знаеш, няма да остави никого някъде да се тръгне без на Бог да не му, нали, да не каже лоша дума. Хора на Бога, ако 10 минути някои от моите деца не са в къщи, аз почвам да питам за тях.
Аз почвам да се интересувам къде отиде Сарай, къде отиде Анча, къде отиде Сели или Бриса, къде отиде Яшуа, ама той още е малък. Той няма къде да отиде, още е малък. И така питам за децата си. Познайте, че по същият начин Бог пита за децата си, когато те не са в Него. Т.е. в домът му. Когато те не са в Неговият план, когато те не са в Неговата воля. И знаете ли какво се ражда тогава? Когато едно дете не те слуша или едно дете почва да прави неща според своето ум, според своето разбиране, както онзи син като каза: тате, дай ми сега емотът ми, за да отида да работи, да забогатея. Но той не знаеше, че без бащата не може да направи нищо. Защото извън присъствието на онзи, който е силен да направи това, което е силен, ние сме слаби и ще бъдем погълнати, повярвайте. И вижте хора, когато наистина някой син реши или някоя дъщеря реши да не бъдат покорни над Божието, тогава Бог знаете ли какво прави? Искам днес да го разгледаме по този начин. Повярвайте, знаете Писанието. Много добре знаете Писанието. И докато идвахме насам с брат ми изкочи една мъдрост. Ето така просто Бог ми накара да помисля по този начин и ни изкочи една мъдрост. Някъде Словото казва, и то в Стария Завет, че народът на Бога погиваше поради какво? Поради незнание. И какво реши Бог да направи? Реши да изпрати синовете и дъщерите си да научат народа на Бога. Говорим вече в Новия Завет. И забележете, и казва Словото на Бога, че Бог вече е научил. И никой вече не знаеш. Всеки един знае. И знаеш ли, брат ми Христо, днес причината хората да погинат каква е? Не е поради незнанието. Днес причината хората да погинат вече е поради непокорството. Знание е имал всеки за Бога. Кой не е чул за превъзходният, който бе омъртвен, но възкръсна и седна отдясно, за да оправдае тези, които вярват в Него. Но ето те решават да не вярват. Те решават да бъдат непокорни. Те решават да бъдат своенравни, правещи онова, което се бори в телесната им част, желанието, страстта на плътта. И всичко това води към бунт против Бога. Без Божията мъдрост не може да управляваш нищо. Без Божията мъдрост и благоволение не може да процъфтиш, за да събереш народ на Бога, отделени царство, свещенство за Него. Ето за това фокусът ни не са хората. Много се възхищавам на този превъзходен Давид. Много се възхищавам, макар да беше човек като мен. Народът се изправи, неговите войници и онези, които бяха с него, се изправиха и искаха да го убият. Знаете ли защо? Защото някои други дойдоха и ограбиха, тогава стана на Давид, взеха жените и мъжете, децата и всичко това богатство, което имаха. И народът се стремеше към Давид с камъни, щеше да го убие. Ако ние бяхме в онова време, щяхме да се обърнем към народа и да се оправдаем. Чакай, аз призован съм, Бог ме е помазал и ще се оправдаем с неща, които са безполезни за нас. Но Давид с мъдростта на Бога и помазанието, което имаше върху себе си, знаете ли какво направи хора на Бога? Той не обърна внимание на народа. Той започна да търси Бога и да пита какво да прави. Тогава Бог му каза: отиди, тръгни, следвай ги, последвай ги, ще ги хванеш и ще вземеш и ще върнеш онова, което са ти ограбили. И така стана. И когато хората видяха, че Давид наистина е помазан, защото каквото казва и каквото поиска от Бога, това му е. Хората разбират. Хората разбират. Но днес искам да видим църквата дали разбира. Днес искам преди всичко да разбереме. Окей, разбрахме Бог. Разбрахме го, познахме го, опитахме сърцето му, видяхме колко е милостив и колко наистина е жалостив и ни дава, и ни изцелява, и ни благославя. И някой да се изправи да каже, че е лишен от нещо. Има ли такъв? За да се застъпиме и да кажем: Господи всички на нас даде, само на него не му даде. Някой ще се изправи ли да каже, че е лишен от нещо? Значи всички сте доволни от това, което Бог ви е дал в живота. Според наистина неговото намерение и благоволение. И ако Бог ни е дал всичко нужно и потребно в животът ни, хора на Бога,
пропускаме нещо толкова истинско и важно. Фокусът ни е Той. От Него имаме всичко. И в крайна сметка, нека се обърнем към Него. Как ще се обърнем към Него, ако не сме способни да паднем на колене и да чакаме пред Бога и да се молиме с ден и нощ, то нека тогава направим още по-малката стъпка, нека отвориме Словото. И докато четеме Божието Слово, ще познаеш Божието намерение, ще познаеш Божията воля, ще познаеш планът на Бога за живота ти. Защото казва, който гледа на човеци. Или т.е. който поглежда човекът как се обхожда спрямо своя Бог, той такава съдба ще получи този човек. Но нека всеки човек индивидуално да потърси Бог, да намери Бог. И тогава Бог ще бъде явен. Както сега ще бъде явен, докато говориме неща, които са, повярвайте, опитани, стойностни, реални, истински в живота ни. Не говориме неща превъзходни, не говориме неща фантастични, но говориме неща, които реално трябва да бъдат намерени в живота ни. И ако тези неща не бъдат намерени в живота ни, иди ми казвай, че ти си вярваш, Божий човек, християнин или какъвто искаш да представя пред народът. Но няма да бъдеш потвърден и жезълът ти няма да процъфти. Нито пък ще бъдеш дърво, което носи дълготраен плод. Защото макар и да си в църквата, макар и да си знаеш в Бога, макар и да си познаваш в Бога, макар и да си пораснал като дърво и да си разлистил хубави листа, Бог не се възхищава от това, хора на Бога. Бог иска да намери плод в теб. И ти трябва да бъдеш готов да дадеш този плод. Цената на животът си. Цената на имотът си. Цената на онова, което е по-важно от този живот. И в крайна сметка, хора на Бога, онази вечер, докато стоя пред Бога отново и искам, казвам, Господи, жадно ми е, и искам църквата да бъде подведена към реални неща, към истински неща. Не към дадени учения, не към дадени неща, които са опитани, философски, думи, които трябва всеки от нас да ги научи. И макар всичкото това, днес реално израелтяните да го знаят това, израелтяните по път, да знаят всяка една тайна от думите от писанията, не познаха онзи, който ги посети. Не го познаха. Да не би ние да се оприличиме. Мен е страх да не би ние да се оприличиме на тях. Да знам цялото Божие писание. Да знам всяка една тайна. Да знам всичко. Защото казва, че народът погиваше поради незнание. И сега знанието е дошло. Но се изгуби покорството. Но се изгуби да се довериш на онзи, който казва, че е с теб през всичките дни на живота ти, дори когато си в мракът, дори когато си в долината, дори когато си в огнената пещ. Тогава да се довериш и да кажеш, Господи, знам, че ти си с мен, дори в тази огнена пещ. Защото мнозина от нас, хора на Бога, знаете ли какво? Темата ни ще бъде такава. Божият съвет към теб. Защото повярвайте, както ние като бащи и сестрите, като майки дават съвет на децата си, защо си мислите, че Бог не го прави? Още от сега казвам на малкия Йошуа, хайде де, сам отивам в Алимена, по-бързо порасвай да идваш с мен. Но казва, тате, още малко, чакай. Добре, Бог по същият начин има съвет към теб днес. И този съвет на Бога, повярвайте, мнозина от християните, неумишлено, несъзнателно. Как да го кажа? Малките деца, невръстните деца не осъзнават, когато родителят говори. Някои неща не ги осъзнават. И по същият начин ние, които ходиме на църква от толкова много години, останахме малки, които не разбираме съветът на Бога. Не осъзнаваме Божият съвет към нас. Тоест, увещава ни Бог като синове, увещава ни Бог като, сестрите като дъщери. И в крайна сметка, хора на Бога,
колко от нас разбрахме съветът на Бога? Колко от нас разбрахме съветът на Бога? И мнозина от нас се хвалиме, но не разбрахме същината на духът. Разбрахме същината на буквата, разбрахме смисълът на думата, но не разбрахме действието, което произвежда наслада в Божието сърце. Затова нека отворим Библията си, дори който има телефони, в Откровение. Откровението на Йоан. Вярвам, че там има нещо, което е много силно и което никога не сте чули по този начин, който днес Бог иска да ви говори. И това, което Бог иска да ви говори, е много истинско, повярвайте ми. Хората казват, че Исус ще се завърне. Исус се завръща много скоро. Амин, да, който чуе и който вярва, и невястата, нали, нека кажат, дойди Господи. Но има някои, които се страхуват и казват, Господи, чакай още малко, не сме готови. Нали, да почака още малко Бог, да поправят нещо в живота си. Така, имат право тези хора, наистина. Но пак времето ни е от Бога и всичкото това, което Бог е благоволил да стане, то ще стане. Но повярвайте, има си време, времена и време. И ако през времето не разбрахме, то през времената ще пропуснеме и когато дойде времето, няма да бъдем потвърдени. Разбирате ли, хора на Бога? Колко от нас искаме да бъдем сега на, примерно, 16-17 годишни? Тези, които вече прехвърлиха тази възраст. Аз си казвам сега, Господи, аз съм почти на 40, а синът ми е само на 4 месеца. Жал ми е. Искам да го видя в по-голяма възраст и него. Искам да го видя зрял мъж до мен, на когото мога да помогна, на когото мога да дам съвет. И през годините заедно с него да се получиме един друг. Но ви, не знам Бог колко дни ще ми даде, но когато той ще стане на 20, аз ще стана на 60. Голяма е разликата, разбирате ли? Ако той стане на 20, аз стана на 40, т.е. аз да бях на 40, значи нещата щяха да бъдат супер перфектни. Но аз изтървах времето. Разбирате ли? Искам да върна това време назад, но не мога. Изтървах това време. И сега от това време аз не мога да бъда това, което трябва да бъда. Не мога да потвърдя, когато това искам. И забележете, след времето аз не мога да кажа, че ще бъда за него в голяма полза. Защо? Защото може би ще помня само, че съм му оставил нещо, от което той вече да се ползва, но макар и това той няма как да бъде щастлив. Защото, повярвайте, баща ми ме остави на 16 години само. Остави ми къща, наистина. Остави ни пари, наистина. Но къщата ме топлеше, защото ето вижте къде сме, не живеем в тази къща. Нито парите му топляха ме, нито неговите пари ме топляха. Знаете ли защо? Защото парите са ежедневие. Неговото присъствие ми липсваше много повече от всичко от то. И исках това време да го върна, но нямаше как. Ето за това, хора на Бога, времена, затова нека всеки във времето си да бъде мъдър, да вземе това, което трябва. И призивът на Бога и съветът на Бога да не бъде отхвърлен от животът ни. Тоест, имам време, спокойно, още е рано. И като се озовеш на 60-70 години, тогава какво ще направиш? Ето за това сега, днес Бог под някакъв начин изпълнил мен, човекът, който е положил нещо в мен, иска да говори на народът му. И вижте, искам да изпитате тези думи. Искам сега да ги опитате с духовното си вкусване. И ако там някъде Бог ти говори наистина чрез това слово, бъди разумен да приемеш съветът на Бога. Но ако кажеш, това не е за мен, и се отвърнеш и продължиш по същия си път, то тогава ти ще се оправиш с него. Нямаш проблем с мен. Хайде, нека отвориме в Откровение 3 глава. Откровение 3 глава. Много от проповедниците са говорили през времената и всеки е дал своето мнение, за което няма спор. Всеки може да мисли според както наистина има богатството си в Христос. Но ето дойде и до мен това да помисля по този начин. Много от хората казват, че
ангелът до 7-те църкви. Някои хора твърдят, че това са наистина църкви, реални църкви до 7-те църкви. Други хора мислят, че тези църкви са някакви времена. Аз конкретно мисля по този начин. Че това са 7 вида християни. И тези 7 вида християни са описани, и вижте, всеки е различно описан в 7-те църкви. Всяка църква е различно описана. И аз вярвам, че те са 7 различни духовни хора, които уж служат на Бога под някаква своя различна гледна точка и форма на разбиране, как да бъдат, достъпни, т.е. достатъчно покорни на Бога. И ето вижте, аз може би днес, в това време, оприличавам много църквата на Христос, Ладокийската църква. И знаете ли защо, хора на Бога? Нека сега бъдем фокусирани върху това, докато четем, да разбираме. Но за да разбираме, трябва да дойде Святия Дух и да ни отвори умът. Хайде тогава, нека наведеме глави, моля ви, и нека с няколко думи да кажем на Бог да отвори умът ни и да освети писанието си в сърцата ни. Татко Святи, Боже, Ти, който си на небето, Татко, да се свети името Твое, ето между църквата Ти, между народът Ти, тези, които Ти избра и постави в сърцето им днес да дойдат и да чуят гласа Ти. Боже, моля Те, Словото Ти да бъде днес като чук. Словото Ти да бъде като меч, който пронизва, Боже, и отделя, Татко Святи. И нека остане в сърцата им само истината, Боже, само от духът неща, които са важни, за да може наистина, Боже, да бъдем покорните истински Божии синове и дъщери. Господи, моля Те, нека днес духът Ти свято жули сърца. Петър се изправи, не проповядваше нещо голямо, но им каза просто грехът. И те, когато чуха за грехът си, знаеха, че грехът ще носи смърт в живота ти. Затова пожелаха да чуят какво трябва да направят. Нищо по-различно няма да говоря от това, което Петър е говорил. Просто днес искам църквата да види грехът си. И когато църквата види грехът си, ако е разумна, тя ще каже какво да направим, Господи. И знам, Боже, Ти чрез Святия си Дух ще ги изведеш. Вярвам, защото Ти дойде за това, Господи. И даде себе си за това, Татко. Ето за това благодаря Ти, Господи, че наистина в Балимена има тяло, което иска да функционира за Теб. И вярвам, че Ти благоволи в него. Затова Те моля, Боже, да бъде покорно, да бъде наистина тяло отделено, свято, в което Ти, Боже, ще благоволиш, за да процъфти в Балимена и да носи плод, Господи. Татко, давам славата на Тебе. И вярвам, Боже, и се доверявам, че Ти ще направиш много повече за Балимена, Боже Святи. Върху онези, които си Ти избрал и отделил, за да бъдат, Боже Святи, изявени на този свят, че са били Твои синове и дъщери. Чрез името на Твоят възлюбен Син, Отче Святи, ние се молиме, в когото Ти положи Твоето благоволение, Татко, и нашето спасение. На Тебе да бъде славата, Татко, от сега и до века. Хайде църквата Него му кажеме. Амин. Съветът на Бога. Това ще бъде днес темата ни. Съветът на Бога към теб. Днес има съвет Бога към... Нашият Бог има съвет към църквата си. И нека проследиме там какво казва Словото на Бога. От 14 стих ще прочета Откровението на Йоан, 3 глава, 14 стих, до църквата на Ладокия. До ангела на Ладокийската църква пиши, това казва. Амин. Верният, истинският свидетел, начинателят на всичко, което Бог е създал. 15 стих. От тук почваме всъщност. Зная делата ти, че ти не си студен, нито си горещ. Мнозина от нас сме прочели тези стихове, нали? Халелуя! Зная, казва Бог, делата ти. Ти не си студен. Бог знае, че ти си вярващ.
Чуй, църква на Бога. Бог знае, че ти си вярваш. Бог разбира, че ти си изповядал Неговото име. Дошъл си на църква. Казал си хубавата молитва. Получил си онова, което си искал от Бога. И Бог за свидетелство това казва: знам твоите дела. Че не си студен. Тоест ти не си невярващ човек. Невярващият човек не изповядва Исус. Невярващият човек не върши онова, което днес ние вършим. Идваме на църква, свидетелстваме, правиме някои добри дела и Бог знае нашите дела. И затова казва: знам делата ти. Не си студен. Тоест, искаш да правиш добро, искаш наистина да бъдеш служител на Бога, искаш да бъдеш това, което може би имаш в ума си като знание. Но Бог казва: знам твоите дела. Че не си студен. Но също така Бог знае и казва: не си и горещ. Разликата между студеният и горещият е: някой върши противното на другото. Студеният не вярва в Бога. Горещият вярва в Бога и какво прави? Живее в това, което е приел от Бога. Живее в това, което е приел от Бога. Но чуйте по-малко по-надолу как определя Бог. Може би днес църквата си, защото ще го познае сега в живота си. И тогава казва: о, да беше ти студен или горещ. Така, понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те изпуля от устата ти, ще те избълвам от устата ти. Тоест, определя човекът нито горещ, нито студен, хладък. Знаете ли всъщност синонимна дума на хладък какво значи? Пасивен. Такъв, който не прави нищо. Такъв, който идва само на църква, слуша, прибира се в къщи и живее своя си стандартен живот, който си е изградил в ума си, че това е животът, който трябва да живее един нормален човек. Но Бог казва: знам делата ти. Пасивният християнин, хладкият християнин не му пука какво се случва в църквата. Пасивният християнин не му пука какво се случва с братът или сестрата. Пасивният християнин не иска да се моли за някой, който, примерно, дори не познава. Пасивният християнин не е готов да даде от себе си повече от това, което може и трябва да даде. Пасивният християнин е свикнал събота и неделя, когато има служение, да бъде на църква, а през другите дни да прави това, което е така свикнал да прави. Голям проблем е днес между християните, които стоят пасивно. Но казват: аз вярвам в Бога. Но Бог казва: познавам делата ти. По този начин ти стоиш хладък. Не правиш нищо от това, за което Бог иска да засвидетелства и да те употреби, за да потвърди, че ти си дърво, което дава плод. Разбирате ли, хора на Бога? Пасивните християни обичат да стоят по телефоните, обичат да гледат филми, обичат да излизат с приятели на заведения, на ресторанти, обичат да се снимат, когато правят нещо за семейството си, за себе си. Пасивните християни не искат да помръднат пръста си, да направят нещо повече от това, което писанието може би ги изобличава. Изобличава ги, хора на Бога. Повярвайте, че зная делата ти, че не си студен, нито горещ. О, да беше студен или горещ. Така, понеже си хладък, понеже не правиш нищо, аз съм те призовал да правиш нещо, но ти стоиш и не правиш нищо, защото мнозина от нас се успокоихме с това: аз вярвам в Бога, аз ходя на църква, аз знам писанието. И какво от това? Сатана знае и познава по-добре от теб Бог. Сатана по-добре познава писанието от теб. Но Сатана върши противното на Бога. А противното на Бога, някъде писанието казва: който не събира с мен, какво прави? Разпръсква. И то такъв угоден ли е на Бога, макар и да се нарече с Неговото име, макар и да се нарече вярващ, макар и да се нарече, че е такъв, който ходи непрестанно и постоянно на църква.
Хора на Бога, нека се осъзнаем и нека разбереме нещо от себе си и за себе си. От мене въпросът ми към Бог е: Господи, ще отида ли на небето? Мнозина от вас си може би задават този въпрос. Някои дори вече са убедени, че отиват на небето. Но сега Божият съвет към нас е такъв. Понеже си хладък, за детето ти те боли, си готов на всичко. Знам го от опит. За детето ти си готов да дадеш животът си, не само някой орган, не само физически, някой част от тялото ти. Готов си да дадеш и парите си, всичките, къщата си. За детето ти. А тези, които казват, че обичат повече децата си, майка, баща, дете, каквото има като човек, който има, повече от Бога. Хора на Бога, припускаме тази голяма заповед от Бога. Ние за семействата сме готови да направим всичко. Но за Бога като че ли винаги оставаме пасивни и казваме: ако Бог иска, Той ще го направи. И Бог пита: а ти искаш ли да го направиш? Ти искаш ли да го направиш? Ти искаш ли да бъдеш свидетел за мен? Искам, Господи, и ми излезеш и свидетелствай. Ти искаш ли да правиш чудеса и знамения за мен? Да, бъди верен пред мен, стой и аз ще ти дам това, което искаш да ти дам. Хора на Бога, мнозина от нас като че ли пасивният християнин, знаете ли, по-често иска неща от Бога. Но да даде на Бога неща, които Бог изисква от него, като че ли казваме, там е много трудно. Не сме способни ние да направим това. Знаете ли защо не сме способни да направим това? Да стоиш пасивен човек означава, че ти не правиш нищо, не си способен да направиш нещо. И в крайна сметка, нека всеки си зададе въпрос в живота си: Господи, правя ли нещо за теб? Някой ще каже: ама ти нищо не мога да направиш за Бога. Аз ще кажа на такъв човек: ти си повярвал на думите на Сатана. Защото ето вижте, повярвайте, днес аз правя нещо за Бога. Аз не дойдох тук, за да правя нещо за себе си. В момента аз не печеля нищо за себе си. Конкретно от вас. Това, което ще спечеля, не от вас, а от Бога, защото това, което ще извърша, ще ми донесе награда, която, примерно, Бог ще ми даде. И аз съм длъжен, според това, което съм повярвал, да правя. И горко ми казва Павел, ако не правя. Ето за това, хора на Бога, пасивният християнин ще стои и няма нищо да направи от това, което е призован да направи. Призованият човек е призован с определена цел и мисия и дело, което трябва да извърши. А не защото: ела, ти ми харесваш, добре, де, какво ще правиме, като Бог ни харесва? Не, тебе ще те отделиме за спасение, а другите няма да ги приемеме. Бог не процедира по този начин. Бог процедира по този начин, като те извика да те постави в тялото, където ти трябва да оперираш. И ако ти не оперираш, ако ти не се движиш в тялото, познайте, едно тяло има много части. И всяка една част от тялото е нужна за тялото, повярвайте. Този пръст ми е нужен. Но ако този пръст не функционира, повярвайте, той почва да ми пречи. Почва да бъде тежест в тялото ми. По същият начин, хора на Бога, ако един човек не знае, че трябва да бъде полезен в тялото, то започва вече да вреди на тялото. То започва да пречи на тялото. Защото не позволява на тялото да прави правилните движения, правилните неща, които иска да прави. Защо християнинът днес е пасивен? Ще бъдем ли честни да се признаваме колко от нас сме пасивните? Бог да те благославя, брат ми. Смелостта да признаеш пред Бога. Пред човеците знаеме се, познаваме се. Но пред Бога да признаеш, че не вършиш онова, за което Бог те е поставил и те е призовал, то тогава имаш проблеми. И нека установиме защо е всичко това, хора на Бога. Нека разбереме същината, защо църквата е пасивна днес. Има причина. И то не е без причина. Нека го проследиме малко по-надолу. 17 стих казва: понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда
от нищо. Забележете, пасивният християнин. Ходя на църква. Знам много тайни за Бога. И имал съм молитви, в които Бог е присъствал. Видях чудеса на Бога. Забележете, обогатихме се с това знание. Обогатихме се с това да разбираме неща дълбоки и познаване да имаме в Бога. И вече от какво имаме нужда? Убедихме себе си, че знанието, което имаме в Бога и богатството, което сме приели от Бога като знание и разбиране, вече е спасението ни е готово. И вече, според както някои движения твърдят, че веднъж спасен, завинаги спасен, край. Този, който е изповядал Исус Христос, вече до края на дните си може да живее както пожелая и той е спасен. Хора на Бога, това е една голяма лъжа, според едно голямо лъжливо движение. Разберете, че онзи, който е спокоил сърцето си, че е натрупал богатство, Библията казва, ако тази вечер дойда и изисквам живота ти, какво ще стане с теб? Къде ще прекараш вечността? Понеже си казваш, богат съм, знам много неща за Словото. Забогатях, понеже много години съм изследвал писанията, молил съм се, взел водно кръщение, Господна вечеря, имам всичките белези, имам Святия Дух. Нали? Някои хора така подхождат с това, за мен е противно, но както и да е. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, съветът на Бога, изобличението на Бога е по този начин, а не знаеш, че си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. Чакай, бе, Господи! Защо по този начин ще говориш на църквата си? Имам въпрос сега към Бога аз. Ма, Господи, църквата идва. Тоест, събираме се в църквата. Брат Румен се върна. Братът тук се върна. Има някои други хора, които пожелаха да се върнат към Бога. И това е толкова хубаво, наистина приятно е. Бог не се радва на небето за тях. И в крайна сметка, преди всичко, Бог отново има към нас някакво негодование или т.е. съвет да направим нещата според Неговото сърце, не според нашето сърце. Хора на Бога. Зная делата ти, че не си студент, т.е. от 17, понеже казва, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си окаян, нещастен, сиромах и сляп и гол. Добре бе, хора на Бога. Нека разсъждаваме всички заедно. Човек, който ходи на църква и знае Божиите неща, може ли такъв човек да бъде беден? Човек, който е имал общението с Бога, човек, който е присъствал в наистина присъствието на Святия Бог, може ли да бъде сляп? Може ли да бъде гол? И защо по този начин Бог ни говори? Искам да разбера същината на това. Искам да разбера същината на това. И тогава, когато Бог говори тия неща, в 18 стих казва, то съветвам те да купиш от мен злато, пречистено с огън. Колко от нас сме купили злато, пречистено с огън от Бога? Църквата трябва да знае тия неща. Бог като съвет ни отпраща нещо, от което ние, ако не схванеме, ще останеме от онези, които ще останат отвън. И ако разбереме сега Божиите думи, наистина ще бъдем разумни, за да се препашеме и да пожелаваме сега да купиме това злато, което е пречистено с огън. Това е много важно за нас, хора на Бога. Колко от нас разбираме това дълбоко послание или писание, това дълбоко намерение на Бог, който и сега иска да изяви в сърцето на човека? То съветвам те да купиш от мен злато, пречистено с огън. Някой от нас ще си помислиме, че сега трябва да приемеме Святия Дух от Бога. Чакай, човече. Бог е излял Духът и свят върху нас. Бог е отворил очите ни чрез Духът и свят и ние познаваме вече писанието. Това е признакът, че Святия Дух е благоволил в нас.
Това е признакът. Покаянието ни е признакът, че Святия Дух наистина ни е отворил съзнанието, обърнал е сърцето ни и наистина ние имаме вече благоволението на Бога. Но вече в наша отговорност и задача е ние, защото съветът на Бога е такъв, да изкупиш, да купуваш от Бога злато пречистено с огън. Хора на Бога, златото е символ на скъпоценност. Тоест богатство. Златото е богатство, скъпоценност. В този свят знаеме стойността на златото. И на този етап златото стана много скъпо, наистина. Но в крайна сметка, хора на Бога, нека видим и разбереме в духът всъщност какво Бог иска ние да изкупуваме от Него. И това, което трябва да изкупуваме, наистина, Бог ще ни го даде и ние ще имаме това злато, което е пречистено с огън. Но мнозина от нас, хора на Бога, желаят други неща, но не и сега това. И ако днес разбереш това, което Бог иска да ти каже, то моля те, започни да изкупуваш злато пречистено от Бога. Чуйте! То съветвам те да купиш от мен злато пречистено с огън. Как се изкупува злато пречистено с огън от Бога? Знае ли някой? Добре, благодаря на Бога, че днес Бог ще ни го изяви. Хора на Бога, кое е най-важното в този свят? Човек да има пари и да разполага с всичко. Кое е най-важното в духът за човека? Кое е най-голямото богатство на човекът в духът? Как да ли някой да каже? Добре, най-важното нещо за християнинът, за един физически човек, знаете ли какво е? Най-голямото богатство е да имаш време. Времето е най-ценното на човека. И ние не разполагаме с всичкото това богатство. Разбирате ли? Хора на Бога, примерно ако вземем сега едно 5-годишно дете и поставяме примерно мен и някой по-възрастен, разбирате ли какво е богатството? Че този отдясно ми има повече време от мен и може да върши много повече неща за Бога от Бога. И онзи, който е най-отпред пък, той има още повече време, т.е. още по-богат, за да върши това, което наистина е важно. И забележете сега, хора на Бога, ние казваме, че сме християни. Ние казваме, че вярваме в Бога. Но забележете, с богатството, което Бог ни е дал, времето, ние предпочитаме да го използваме в други дадени области, но не и в Бога. Предпочитаме да се занимаваме с други неща, но не и с Божиите неща. Защото, повярвайте, онзи, който стои пред Бога и се моли пред Бога, за да вземе от Бога неща, които са за църквата, за народът, за домашните си, за децата си, това е време, което е дадено на Бога, за да може да изкупи това злато пречистено с огън. Защото Бог ще вложи в теб думите, които ще променят това, което искаш да промениш. Хора на Бога, ако аз не бях пред Бога стоял, аз не бих имал сега това слово. Не бих имал тази скъпоценност сега, която е като пречистено злато и може наистина да те обогати. Ти вече да бъдеш наистина полезен за Бога, а не безполезен. Разбирате ли дълбочината на всичко това? Времето, което е толкова важно. Ние предпочитаме да не изкупуваме злато пречистено от Бога, т.е. Слово да дойде от Бога към нас, видение да дойде към нас, откровение да дойде към нас, разбиране да дойде към нас. Кога стават тия неща? Когато ние изкупуваме. Как изкупуваме? С времето, което ние пребъдваме в Бога. С времето, което ние не се занимаваме с други неща, но отделяме внимание и фокус да чуем гласът на Бога, да разбереме делото на Бога, да проумееме същината на това, което Бог има за нас. И в крайна сметка, хора на Бога, разберете, онези, които не разполагат с това време, те не са богати. Разбирате ли защо казва, то съветвам те да купиш от мен, защото си беден. Защо си беден, човече? Защото не прекарваш достатъчно време в това да вземеш злато пречистено от Бога. Защото си забогатял. И докато си мислиш, че си забогатял, ти даваш от излишъка си, както онези фарисеи, когато влезнаха в храма и даваха богатство от излишъкът си.
Но тогава влезе тази вдовица и даде само 2 лепта. Тогава Бог каза, че тази жена даде най-много. Господи, не дей да ме лъжеш. Знам, че не си лъжец, но невъзможно е онзи да е оставил примерно 200 паунда, а тази вдовица да е оставила 2 паунда и да ми кажеш, че тя е дала повече. Сега някой схваща и разбира ли? Но забележете, че за Христос онова, което е било ценно, не са били парите, кой колко е оставил. Защото казва, че онези даваха от излишъка си, а тя колкото да е бедна, даде всичко. Тук Бог говори за най-ценното от духовния човек, защото онези идваха от време на време на църква, когато имаха нужда, когато наистина имаха за какво да се молят, а тази бедна вдовица, колкото и да няма нищо, ден и нощ стоеше пред Бога и цялото си богатство като време го даваше за Бога. Затова Исус свидетелстваше за нея, че тя даде повече от онези. Защо? Защото животът и времето и всичко това, което е като ценност, бе прекарано пред нозете на Бога. Ето за това, хора на Бога, бедни сме, защото не прекарваме достатъчно време, за да изкупиме това злато пречистено с огън. Словото на Бога, което идва към нас и което ние изговаряме към човеци, то е за да обогати някого. Разбирате ли? Ти бръкваш в джоба си, изкарваш пари и даваш на някого и той вече може да си позволява каквото иска. Сега ти взимаш от Бога думи, които са като злато пречистено. И тези думи, като ги предадеш на правилните хора и те ги приложат в живота си, не ще ли забогатят вече в духа? Ще бъдат ли бедни? Не ще бъдат бедни, но ще бъдат обогатени в духа и няма да бъдат пасивни, но ще бъдат наистина горещи, да вършат ненаситно, без да се насищат, да вършат непрестанно това, което Бог е поставил в сърцето ти, да бъдеш свидетел, да бъдеш човек на любовта, да бъдеш човек на вярата и делото. Не просто да се наричаме вярващи, не просто да се наричаме християни. Църква на Бога! То съветвам те да купиш злато пречистено с огън. Стой пред Бога и изкупувай това злато пречистено с огън, за да се обогатиш и бели дрехи. За да се обогатиш и в бели дрехи, т.е. да се препастиш с бели дрехи. Защото казва, беден си, гол си. Разбирате ли, хора на Бога, когато приемеш пречистеното злато, ти ще обогатиш някого. А същевременно, докато ти извършваш това дело, ти няма да бъдеш гол. Разбирате ли днес пасивният християнин? Поради това, че е пасивен, стои и гол. Поради това, че е пасивен и не прави онова, което наистина Бог е призовал да прави, но си стои както онзи слуга, на когото бе даден един талант, вместо да отива да търгува, той пожела да си почине, да си отдъхне. И когато дойде господарят, не каза, върни ми това, което ти дадох. Каза, какво направи с това, което ти дадох. Ти трябваше да го преумножиш. Знаете тази притча. В крайна сметка, по същият начин Бог ще ти каже, дадох ти живот. В замяна на това, което ти дадох, искам да ми върнеш същото и повече. Да върнеш живота, който Бог ти е дал, но и да доведеш още няколко живота. Ето за това, хора на Бога, пасивният християнин стои гол. Стои гол, защото не иска да се облече с, знаете ли какво? С делата на правдата. Не иска да се облече с делата на правдата, защото Библията казва, че невястата е облечена в бял и чист висон. Белият и чист висон, казва Словото на Бога, че са молитвите на светиите. А защо невястата е облечена в този бял и чист висон? Защото невястата върши Божиите дела. И ако невястата не върши Божиите дела, не сте ли се виждат нейните срамоти? Няма ли да се вижда нейната голота? Пасивният човек, пасивната невяста не иска да се обогати, не иска да се облече, защото за нея е достатъчно само това да чуе, че ще има това, което ще има. Но дали ще бъде по право да го има? Хора на Бога, тук вече всичко опира до това колко ти искаш.
Не искам да дам такъв пример, но ще дам примера по друг начин. Някои хора обичат толкова много живота си. И ако сега чуят, че умират, ще им стане много мъчно. Ще кажат: Господи, не искам да умра. Децата ми, внуците или онова, което ги вържи, ги връзва в този свят, те казват: нека да остана още малко до тях. И ако чуе, че в другия край на света има лек за него, той би станал, би продал всичко, би намерил възможност да отиде и да се излекува. Само и само да не умре. Говорим като физически хора, сме готови да направим това. Добре, де, като духовни хора, нали казваме, че вярваме? И не искаме да ходиме голи, нали? Разбирате? Ето за това аз говоря по този начин, за да може да се събуди във вас, ще кажа по този начин, лъвът от Юдовото племе. Искам да се събуди във вас едно горещо сърце. Искам да се събуди във вас едно покорно. Остави, че ние знаем вече за Бога. Те бесовете вече знаят. Съзнанието вече не може да се хвалиме. Реално нека светът да погледне в нас тази гореща любов, която е заразителна, повярвайте. И в крайна сметка, ако ние не схващаме тази дълбочина, църква на Бога, няма да изкупуваме това злато пречистено с огън. И докато нямаме злато пречистено с огън, думите ни и свидетелството ни и на някого да отидем да кажем: ела на църква, а той не иска да дойде на църква, ще бъдат винаги без победа. Без победа, повярвайте. Защото само единствено истинският човек, който стои пред Бога и има такова време с Бога и е взел това пречистено злато от него, неговите думи са като чук, който струшава това каменно сърце. Но онзи, който не е стоял пред Бога, дори да каже същите думи, те нямат стойност да променят това сърце, повярвайте. Те нямат стойност да променят това сърце. Що ще чуе тези думи и ще каже: ти ли ще ми кажеш? Защото познавам живота ти. Защото знам колко и ти си християнин. Разбирате ли? Когато няма злато пречистено от Бога, той тогава ние не може да се облечеме в бели дрехи. Разбирате ли защо удреме на камък, когато ние отиваме да кажем на някои хора да повярват в Бога, да се върнат в църква, да бъдат вярващи вече, да оставят света, да оставят, делата на този свят? Разбирате ли същността и стойността? Защото Бог прави огнени онези, които са горещи, но пасивните остават се само с димът. Само кадят и нищо друго. А там, където има дим, то не се вижда отдалеч, че има огън. Понеже казваш: богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, не знаеш, че си окаян. Окаян, защо не познаваш това, което изпускаш, времето си? Нещастен, защо? Защото не разбираш, че в радостта има голяма награда, казва Словото. Сиромах, макар и да знаеш Божието писание, но го живееш. Сляп, не виждаш, че Христос има по-добра съдба от тази, която ти си мислиш, че имаш. От работа вкъщи, семейството, пазаруване, напред-назад. И в крайна сметка времето ни отиде и ние не можахме да се нахраним, не можахме да изработиме повече пари и не можахме да направим по-големи неща, които ще си останат тук и никой няма да ги закара на небето. И още по-бруталното, че оставаме голи. Духовно оставаме голи. Не сме се облякли с онези неща, които, казва, препасват невястата. То съветвам те да купиш от мен злато пречистено с огън, за да се облечеш, и бели дрехи, за да се облечеш и да не станеш явна, да не станат явни срамотите на твоята голота. И очна мас, за да намажеш очите си, за да виждаш. Ето го по-големият проблем, хора на Бога, че днес църквата често пъти не взима този бехлем да намаже очите си, да може да вижда. Какво иска да вижда днес християнинът?
Искам да видя Бог. Искам да видя Исус Христос. Искам да виждам ангели. Искам да виждам огнени колесници. Ако ти не погледнеш собствения си живот, ако ти не погледнеш измамливото си сърце, което не стои право пред Бога, как ще видиш по-големи неща? Хайде, нека бъдем днес ужулени в сърцата. Ти, който искаш да видиш големи неща, започнал ли си от сърцето си? И ако сам не може да видиш сърцето ти как стои пред Бога, то тогава познай, няма да видиш нищо повече от това. За да видя как сърцето ми стои пред Бога, за да взема този мехлем и този елей да го нарекат, за да намажа очите си хора на Бога, редно е да отворя Словото на Бога и да пребъдвам в Него и да размишлявам спрямо Него, но не за хората, а за себе си. Стоейки пред Бога, докато чета това Слово, разбирам, че не съм там. И сърцето ми започва тук да ме отраска нещо, да ме дере нещо. Защо? Защото не съм там. И когато това започва да ме дере, хора на Бога, редно е да оставя болката. Тоест да оставя това дело, което е противно на Бога. Защото може да познаваме Писанието, но знаете ли какво повече познаваме? Притчите. Какво Исус направи там, как Исус изцели болната, как Исус даде и възкреси някого. Тези неща, конкретно общите неща, знаеме ги. Но по-дълбоки неща, които изобличават сърцето на човека, които поправляват сърцето на човека, които водят човешкото сърце в една истина, в която Бог благоволява. То прочитайте Словото на Бога, искайте от Бога тази мач, за да намажете очите си и да виждате. 19 стих казва: онези, които обичам, аз ги изобличавам. Кой от нас се чувства изобличен сега? Тези, които издигнаха ръцете си, ще ви кажа: Бог ви обича. Знаете ли защо? Защото ви изобличава. Казва: когато аз любя, аз изобличавам. Схващате ли истината? Ето сега реалната Божия любов е явна, защото те изобличава, че не си в това, което Бог иска да бъдеш, за да ти даде това, което Бог иска да ти даде. И в крайна сметка, сега изобличените редно е да направят нещо. И то ще бъде явно. Но ако не направят нещо изобличените, тогава вижте какво следва. Онези, които обичам, аз ги изобличавам. Първото, което е изобличавам. Но ако не приемат, по-надолу казва: и наказвам. Схващате ли? Приемаш, оправят се нещата. Не приемаш изобличението, ще дойде наказанието. Не знам в каква форма, но Бог знае как да наказва синовете и дъщерите си. И Той е строг, повярвайте. Той е строг. Понякога ми идва на мисълта: Господи, и аз понякога правя някои глупави неща, от които после казвам: Господи, защо направих това? Не трябваше да го направя. И както Ани се разболя, вече мина година и повече, откакто преминахме тази долина, не виждам в живота си такава буря пак. Не виждам в живота си нещо като наказание, като изпитание, като нещо, нали така, за да разтърси животът ми. И като че ли в себе си казвам: Господи, нима аз ходя най-праведно. Да ме изобличиш, да ме накажеш. Когато виждам явно наказание в Бога в животът ми, то разбирам, че Бог се опитва и прави нещо за животът ми. Но когато Бог ме оставя да си живея, да ям и да пия, никакво изобличение, никакво наказание, аз изгубвам най-важното от живота си. Времето, в което аз мога да забогатея, времето, в което аз мога да се облека и времето, в което аз мога да извърша пълнотата на Божията воля. Защо?
за да чуя думите ела и влез. Разбирате ли, хора на Бога? Онези, които обичам, аз изобличавам и наказвам. Затова, когато видиш изобличение, когато видиш наказание в живота ти, казва, бъди ревностен да се покаеш. Покаянието не е само, Господи, аз се покайвам. Разбирате ли? Покаянието не е само дума на изповед. Покаянието е движение. Докато вървях по този начин и започвам по този начин вече. Докато ходех на кръчма, почвам да ходя вече на църква. Докато ходех някъде другаде, почвам вече да ходя в братата или в сестрата. Докато прекарвах време пред телевизора, пред телефона и където да е, започвам вече да прекарвам време в Словото на Бога. Ето го реалното покаяние. Покаяние не е само изповед, а движение, което доказва, че ти вече не си същия. Разбирате ли? Защото някои хора се удовлетворяват. Знаете ли от какво? Аз имам Христос. Халелуя! Ходя на църква. Вярвам в Бога. Имам Святия Дух. Имам дарбите. Имам и Христос. Колко от нас мислиме по този начин? Без никой да се обижда. Това е лицемерен начин на мислене. Тези, които казват, че имат Святия Дух, тези, които казват, че имат Христос. Питам, защо го имате? Вчера един мой брат Илия каза, някои хора си мислят, че имат Христос и го определят като Лидъл, като Сейнсбъри, като Кауфланд. Да. Господи, дай ми това. Господи, направи това. Господи, сега моля те, дай ни това и направи онова, стори това. Те имат Бог за свое разположение. Разбирате ли колко егоистично е? Но един духовен човек ще каже, Христос ме има. Святия Дух ме има. Защо? Каква е разликата, хора на Бога? Защото когато ние имаме нещо, ние разполагаме с Него. А когато някой има нас, Той вече разполага с нас. И ние ходиме там, където Той ни казва. И ние правиме това, което Той ни заръчва. И ние се движиме там, където е право в Неговите очи да се движиме. И не според нашите. Разбирате ли, хора на Бога, разликата? Защото да имаш Христос, ти имаш всичко. Ти имаш всичко. Но на този свят. Така си мислиш. Но онези, които Христос притежава, те имат всичко, но на небето. Те имат всичко на небето. Защо? Защото те събират онова, което събират. Не на този свят. На небето го събират. Забележете тези, които казват, че имат Христос. Имат големи къщи, казват благословен съм. Имат пари, казват Бог ме е благословил. Имат здраве, деца, ниви, коли и всичко това, което имат. И казват благословен съм. Защо? Имам Бог. Духовният ще каже, Христос ме има. Бог ме има. Защо? Защото имам на небето достатъчно души, имам достатъчно духовни дела, дела от Бога, имам достатъчно победи в този свят, имам достатъчно награди, за които наистина знам, че от днес за мен на небето има награда и венец, който се пази, защото всичко, което събирам, не е за мен на земята. Всичко, което събирам, е защото Той ме има на небето. Схващате ли каква е истината и реалността? И може да я изпитаме сега, както в сърцата си, така и в живота си. Ето това е реалното истинско Божие послание, реално истинското Божие писание, което се изпитва с духът, което се изпитва с истинското сърце, което не е измамливо. Разбирате ли, хора на Бога? И сега, който е ожулен, чуйте малко с последния стих, който искам да завърша. Сега, който е ожулен, сега, който е
така докоснат сега, който е разбрал, ударен истината, в 20 стих казва следното. Ето стоя на вратата и хлопам. Ето, съветът на Бога до този момент беше ти как да започнеш и да достигнеш до край. И въпреки това, Бог знае, че сам ти не можеш да го направиш. Затова каза, ето сега стоя и хлопам на вратата. Хлопането, хора на Бога, не е физически. Някой да чука на някаква врата. Ето вижте сега, истината е дошла до вас и тя трябва да влезе в сърцето ти, но ти трябва да го позволиш. И то ще бъде реално, когато тази истина влезе в сърцето ти. Чуйте какво казвам. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него. Сега чул си истината. Приемаш тази истина в сърцето ти. Докато започваш да живееш, ти реално, хайде нека те попитам, колко от нас приехме истината? Колко от нас приехме Христос, вярваме в Бога, отворихме му вратата? Добре де! Аз вярвам в това писание, знам, че и вие вярвате, нали? Добре де, писанието казва, ето стоя на вратата и хлопам. Някой, ако чуе гласът ми отвори, както ние казваме, че сме отворили, нали? Казва, ще вечерям заедно с него. Колко от нас са вечеряли с Бога? Халелуя! Слава да бъде на Бога, една сестра е вечеряла с Бога. Хайде, някой друг е вечерял с Бога. Нали? Бог е почукал на вратата ни. И отворихме му и Словото казва, че е вечерял с нас. Халелуя! Вижте колко сме назад с материала. Вижте колко неща има в духът ние да схванеме, защото духовният живее по този начин. И физическият е пасивен, защото не разбира духовните неща. Колко от нас сме изпитали Божията милост, Божията любов? Колко от нас сме изпитали откровеният, виждайки в живота ни, присъствието на Бог, когато Святия Дух ни е разтърсил? Ето кога ние приемаме истината, хора на Бога, и кога всъщност Бог вечеря с нас. Тия неща са толкова реални и истински. Повярвайте ми, само един човек, който е преминал през това нещо, ще каже, но с човешки думи, защото духовните думи не могат да се обяснят. С духовни думи това нещо не може да се обясни. Вечеряли сме с Бога, когато наистина реално Бог ни е посетил. Когато реално Божията милост е дошла в живота ни. Когато реално Божията любов е така смачкала сърцето ни и ние започнахме да прощаваме на хора, които някога сме мазили и казвахме, цял живот не го искам този човек. Ето реалната вечеря с Бога. Но до там не свършва Бог. Ето това е по-истинско, хора на Бога. Ще вляза при Него и ще вечерям с Него. Което е много хубаво, нали? Бог да дойде да вечеря с мен. Но по-надолу Бог продължава, не иска да остане длъжник на никого. Казва, и Той с мен. Тоест, когато Бог иска да дойде да вечеря, Той идва и вечеря в дома ти. Но когато казва, че Бог ти ще вечеря с Него, вече няма да е в дома ти. Разбирате ли? Вече няма да е в дома ти. Вече ще бъде в Неговия дом. Халелуя! Защо вече в Неговия дом? Защото си приел съветът на Бога към теб, който е днес. Да не бъдеш пасивен християнин, но да бъдеш огнен. Защо си пасивен? Защото успокоил си сърцето с знанието си, с идването на църква, с няколко молитви. А забравил си, че всичко това те води да бъдеш окаян, гол, сляп, беден и нямаш нищо. Затова Бог те съветва, като казва, стой пред мен и изкупувай ценното, това злато, което е пречистено с огън. Думите, които Бог ще вложи в сърцето ти, в устата ти, те са пречистени с огън и имат стойността да променят, имат стойността да обърнат сърца и души за Бога.
то тогава тези думи, които са от Бога, ще извършат делото и ще докарат някого, за което ще се води дело в живота ти. И ти вече ще се облечеш спрямо това. Няма да ходиш гол. И това да познаеш Божието Слово, четейки и размишлявайки, е преди всичко да познаеш вече сърцето си. Тогава ще намажеш очите си с този елей, това масло, за да виждаш, но не гредата на брат си, а собствената си съчица. Защото ако ти не показваш любов, защо търсиш някой друг да ти покаже любов? Но ако ти показваш любов, тогава си длъжен да кажеш: прости им, Господи, защото не знаят какво вършат. Понеже аз показвам това, което приех от Тебе, но те не го разбират. Ето тогава е явно всичко в животът ми, че вече ние сме там, Христови, че вече ние сме за небето. Но ако тия неща ги няма в животът ми, отивай и ми обяснявай ти колко си вярващ. Отивай и обяснявай колко си. И ако тази вечер чуеш гласа, не закоравявай сърцето си. Позволи сега на истината да влезе там и да започне да променя